камера! И здравейте на всички, аз съм Тош БГ, тук при мен е Франк. Абе, он е там от тази си имахме. И това е моята кола. Ето я, Audi, нещо си. Това е неговата. И сега ще нагонят полицията. Ще ни гони полицията. Не, няма. А, няма ли? Факт. Ще изпреваря. Не. Давай. Аре, бе! И да, това е играта. Хубава е, като градска. Ще има линк отдолу да се изтеглите, но трябва да се направите регистрация. Ще ми кара за мен! Мамка ти. Само ме избаваш тук ти. Пак ще Да. Хубава е играта. Да, хубава е играта. Да. Този, че не също го прибива. Стига, бе. Не се отварва, бе. Днес дали си мислиш, че можеш да ме изпревариш, бе? Да. Добре. О, за мой кеф. О, гледай са дрифт. О, е. О, този го взех на дрифт. Обърна го. Аз пък не го взех. С колеса, деца бавно няма успеят да му хванат. Не блокират на магит. Преклено са бавно. Ще чакам на финиша. Добре. Ще успеете. Трябва да караш още 10. Аз съм карал 2 пъти. И че купих даже и кола. Купай. Да, купи още една. Ламборджини. 1,400,000 струва. Чакам. 28 секунди имам, бе. Гъс. Ще. О, 9,9 двигател. Yes! Аз печелих! Аз печелих един двигател 9,9 човек. Сега ще го сложа на още. Ще стане още по-бързо. Направо ще издуха. Аз съм втори, бе! Аз що мисля, че съм първи, бе? Викам, аз печелих! Друг път. Но знаеш колко неща имам, да трябва да ги продам, да съм ги печелил. 9,4 имам двигател, сега ще имам 9,9. Четири двигател. Къде си? Ето тук имаме някакъв друг и още един. Аре да бягаме от куките. Хубаво, но ще хванат бързо с тази банка кола. Хей! Да бягаме да видим дали ще хванат. Честно да продавам двигателите, но не съм печелил. Може да очаквате поредица на лига? Може. Може, ама ако ти започнеш да играеш, ще е хубаво. Си. Забим, човек, мале. Забим доста яко. Мале, плата ме много чука на това, както е. Ами, да. 4 мили. Да, колата ме е подчупена. Моите още по-добре. Нищо няма, бе. Моите ли е? Виж към двигател служи. 9,9, 3 звезди.
Имам спирачка с 2 звезди. Ти можеш и спирачки с 2 звезди, след като сте ги спечели. Черни огледала. Всичко от мене е. Сега там отпреди не има барикада. Трябва да се бориш. Кога? Сега аз ще поглежда. Ой, то сме духваме. Господи, хундир! Чакай, бе! Кой е минал от тук? Аз те ме бъснах, бе! Айде, бързо! Дори да те хванат после, ще пуснат след мене. Ще ма гоня. Аре, бавен! Да знаеш, че ако активираш нещо на себе си, го активираш и при мене. Аз ще се погрежа за буклука след теб. За малко си така главата. Да знаеш, това също е състезание. Окей. Добре. И здравейте пак, извинете, че малко така прекъснах всичко. Тошко. Аз имам някаква така път магика и си оправих гумичи. Ой, тук нямам... О, мъгът! Да, той е на тръв. Снахата след мене, бе. Край са, бе. Тошко, хелп ми, помагай. Ще ме хванат. Ти бе! Да. О, тос как го забих. Мърде. Ой! Какво стана, бе? Искам да си бил, че това стана. Аз си го правих. Само някъде ми дойде и направо да крътя. Какво стана, бе? Какво ще стана? Хватен съм. Аз съм до финиша сега. Още малко. Обаче, понеже полицията ме гонят така, могат да ме хванат. Някак се спрях играта. Аз съм точно до финиша и ще ме хванат. Не искам. О, този го забих. Точно до финиша съм, точно пред финиша. 5 джипа ми скочиха човек. И ги избегнах. Точно пред финиша ме хванаха човек. Му-хо-хо-хо. Това съм пред финиша. Ако бях с тук гумите, че съм придуша, бе. Я пак ме предизвиква и те сега да последно и... Нас взели ли да нагонят? А? Да нагонят? Да, пак да нагонят. На драк. На драк? Ето сам напреде, да. Ако искаш, можеш да си го направиш ръчно да сменяш скорост, ако искаш автоматик. Само напреде. Автоматично завива. Автоматик искам. Еми, автоматик. Аз съм с ръчни. Може да пускаш дори да си по средата на трасето. Нитро, други работи. Защото, в принцип, ти не можеш да пускаш нитро. Така ще Да, знам. Аре, бъди честно да си игра автоматик. Си пак си да се забавна това. Ами, добре. И сега ще почнем. Почваме. Готов ли си, бабля? Пусна ма смитка, ама... А как да сменят скорости, бе? Мен не е на автоматик. Не ти ли? Зле. Аз съм до финиш. Аре, то мина през всички табели. Стига е. Дърма да съм спечелил. Мамка му. Искам пак. Сини прозорци. Вичам синьо, не сини прозорци. Аз ще играя манол. Да бия. Не, бе, така е за Смърди излиза, че пак трябва да пратя. На някой по-як. Охо. Ти за класа. Айде, пращай. Момент. Да видя на кой път Айде, ще. защо така пак не за ти, бе? Айде, пресен.
не могат категорично да потвърдят. И сега почва. Но хубаво да съм взел, нали? Джо. Не съм ти ги сменял, защото са най-хубавици, без да се сменя джонците. И също мога да съм ги сменял. Не, хубаво са. Само напред скоч. Ей, мамка му не. Моите родители и приятелите Но се назад. за всичко, което направиха за нас. 160 км, как ще успея да спра? Опа! Пак спечели. Ух, какви яки джонти. Аз спечелих, бе! Да. Аз бях спечелил. И сега откъде, нали, къде пише пак плеер гейм, бе? Еми теглиш карти други и плея агент после. Че пак ли излезе? И пише ми само next. И след това излизам. Защото ти имаш определено време. Трябва да спазя времето ли, бе? Ай, Ами, добре хора, това мисля да е за първи... Не, няма да има епизоди, само е така, че снимам. Ами, добре, дано ви е харесал. И пък не. Да, абонирайте се за мен, ако искате, ако не искате, видите. Добре, айде, весели празници, чао.